Ето макета на театъра. Повече от 200 години това съоръжение прави театър и музика. Невероятно. Направо не мога да... Може да обясниш какво чувствате, когато влезеш в този голям салон. А това са вратите на всяка една отделна лоша. Това са вратите на всяка една отделна лоша. Това е витрина на многото, една от многото. Многото награди, които е за театър. Това е направо... Може да се каже, че театър Ла Феничи е институция в театралното изкуство в Италия. Театър Ла Феничи и Венеция.